Тези, които са в България, и здравейте на всички. Може би хора, които са положително настроени към моите думи, към моите идеи, а може и да има и такива, които са отрицателно настроени. И тези, които, разбира се, съвсем случайно гледат. Ако не знаете, казва се Кирил Вълчев, популярен с името Скалата, и тази платформа TikTok, по принцип тия интернет платформи за мен са едно нещо, което е неясно и неразбираемо. Аз съм стар човек от друго време и не ги разбирам. Благодарение обаче на други хора, преди години, когато излезе тая Facebook, ми бяха направили профили и се слагаха разни такива интересни неща там, или безинтересни, или пропозикативни. И аз един път седа в един ресторант, така на яхтането пристанище на Диневи, и в голяма компания фърляме лафове. По едно време една приятелка ми звъни: абе, какво искаш от мене? Викам: какво става, как си? Абе, защо ми искаш голи снимки? Викам: какви голи снимки, бе? Моето момиче, аз те виждам на живо голо. И тя вика: в интернет, във Фейсбук. Викам: аз не знам кой е това Фейсбук, как се пуска. Тогава разбрах, нали, аз съм имал Фейсбук, защото тогава имах 3 секретарки, те са направили тези неща за мен, но явно някакви има хора, които крадат такива неща, правят такива щуроти. Сега обаче ще кажа, че целият свят отива в виртуалния свят. Добре, че има приятели ме канат по разни предавания и излизат тия неща. Аз се посветнах. Направих нови фейсбуци, обаче има огромна цензура, огромен комунизъм. Значи вие не знаете какво е комунизъм. Комунизъм е една система, която отрича Бога, отрича на първо място това, че вие имате човешка вечна душа, създадена от Бог, че сте само на парче месо, което случайно е произлязло от движение на минерали в света, и от тези минерали се появявате вие. Това ви прави равносилни на тая лъжичка, защото тя също такава, и равносилни на тая чаша. И аз чупа чашата и отнемането на вашия живот също. Това е в дълбочина комунистическата теория. И поради това огромен факт, че този електронен свят стана тоталитарна система, в която се крие истината, това пък ме амбицира много повече да разкривам тази истина, която е известна за мен, защото аз съм от това време, когато комунизма, цялата истина се криеше и лъжата беше на почет. И сега отново живеем в такова време, в което вие, случайно гледащи, уважаеми зрители, и ние, които сме по-така от другото време, влезохме в една друга много голяма лъжа, и всичко, което знаете за живота, и всичко, което ни обучават и ви обучават, е една огромна лъжа. Поради факта, че стадото, в което са ни превърнали, било то с частично наше съгласие и незнание, трябва да бъде под тотален контрол, и докато имаше нужда от него, докато технологиите не бяха толкова напреднали, стадото трябваше да се множи, да се поддържа здраво и силно, за да може да работи. Защото стадото трябваше да работи. И какво всъщност трябваше да прави? Ами тези, които са обявили за наши господари, така наречени елити, тази думичка, всъщност като господари на стадото имаха нужда от волове за оране, които волове да орат земята, да произвеждат, за да могат те да увеличат силата си и властта си чрез усвояването на технологиите, които имаме днес. Тези технологии, които имаме днес вече, скъпи приятели, със сигурност са били познати преди потопа, а и след потопа в така наречените древни цивилизации, които ние познаваме с тези имена, които може да нам отговарят на истината, като древен Египет, древен Вавилон, древен Шумер и така нататък. В тези места технологиите по някакъв начин съществували, по някаква друга форма. Изведнъж се загубват поради скрита или открита причина, и отново тези, които искат да разполагат с нашите тела, с нашите души, с нашите желания, ги пускат в действие. И какво стана сега? Значи стана работата, че Клаус Шваб, който всички вие може би познавате, който е говорител, пионка на така речения световен елит, обяви: вече сме в
последната индустриална революция, от която технологиите ни дават възможността да замениме човека изцяло с роботи. Тоест, изкуствен интелект и роботи ще могат да вършат всичко това, което ние сме вършили до сега. Т.е. стадото вече не е необходимо да оре, да копае, да дава мляко, да му се постригва като на овчиците козината, за да може от нея да се правят дрехи, възглавнички и така нататък. Затова ние всички ставаме излишни. Разбира се, едно такова стадо от няколко милиарда души, ако разбере какво готвят господарите му и тези, които мозъка им работи и все още имат тестостерон, пауър, имат енергия и сила в себе си, ще възстанат и ще избият господарите си. Затова господари трябва да първо да се скатават на тихо място и спокойно, за да може да, докато овчиците ние добитъка се седиме в каварника, пасеме, хапваме си в техните каварни, защото те са ги изградили, бавно, постепенно да бъде намален срока ни на годност, защото няма нужда от нас. Не може да стане рязко. И затова сега подготвят новата пландемия. Тези пландемии са отдавна експериментирани, затова тази тема ще ви разкажа в друго телевизионно шоу, което ще подготвя малко повече данни, но още около 1700 някаква година така наречените западноевропейци започват да разработват познати на всички нас лекарства, ушким в кавички, наречени ваксини. Тогава започват да търсят начин как първо те сами да бъдат предпазени от микроорганизмите, които завладяват имунитета и им ги избиват, поради факта, че хората от земята, която е огромна и свободна, която са живели с семейства, с да кажем един баща има 5-6 деца, те се раждат още деца, става един род от 50 човека, обработват земя, хранят се от нея и са една цяла армия. За да вкараш тия армии на едно място, трябва по някакъв начин да ги накараш да отидат в града, в който са изградили елитите. И в този град, като се съберат страшно много хора, които не са били един до друг, започват микроорганизмите да се прехвърлят един на друг, които не са подготвена имунната им система. Цялата мизерия, която няма канализации, не знам дали знаете, в Англия скоро изградиха и във Франция, няма и 200 години, докато в нашата българска държава имаме от стотици, нямаме да кажем, може би няколко хиляди години канализация и това датира от времето на Римската империя, защото ние сме част от втория Рим, Византия. Тъй като има, как се казва, бокуци и фекалиите минават отгоре от балконите на къщата, падат. Така, има ни дупки, кенефите са били на балкона. Когато ти минаваш по улицата, Париж, Лондон, така речените, и навсякъде по земята какво има? Лайна и гадости. Те микроорганизми се развиват, хората се разболяват и започват пандемиите и мрат. Няма кой да пачка с големците по градовете. И 17 век започва да развият тия неща, но да ви кажа как в сиропиталища. Сиропиталищата се създава. Това не е нещо добро направено от милионерите, аристократи, да спасяват невинните сирачета. Напротив, те създават огромни учреждения, най-бедните квартали, където има бедни хора, които не могат да се гледат децата и проститутки, за да изкупуват децата им срещу определена сума, вкарват ги в така наречените учреждения сиропиталища, за да ги възпитават, за да могат да почват експерименти с различни видове лекарства, микроорганизми, да видят как се разпространяват, как могат да се предпазват от тях и каква смъртност водят. Ще ви кажа, официално в Москва го правят това към 1760 или 50, но 85% е смъртността в тези учреждения на децата. Както и е. Няма задълбочавам темата. Само новото шоу, което ни подготвят, е голям етап, голяма подигравка, маймунска шарка. Значи, както видяхме, така наречените елити не успяха да убият президента Тръмп и това може би ще забави плановете. Не искам да кажа, че някои от световните големци, които са в световната политика, са 100% на страната на Бога и на истината. Но все пак той върви в тази посока, която е забавяне на тези процеси, които са се забързали ултраглобалистите. Той също е глобалист, говоря за Тръмп, нали? Той не отрича глобалните пазари, той не отрича нуждата от хегемония и сила на американската държава. Но да ви кажа, когато има 2 злини, или 3 злини, или 4 злини,
Вие трябва да изберете най-малката. В този свят, в който живеем, всичко е сгрешено и пребано, защото така е станало от падането на първите създадени хора. Адам и Ева, знаете, в рая, всичко се проваля още от тогава. И целият свят е сгрешен. Така че нито който да било от нас тук на земята има някой, който има святост, освен Господ. Но, да кажем, един човек с по-малко злини в него и по-малко грехове, трябва да го предпочитаме пред този, който е изцяло изпълнен с дяволство и демоничност. Така че не търсете спасители, но трябва да видим, ако път имаме пътека, която по-бавно води към ада, след 500 км, пътека Б, която е 300 км ни води в ада, и пътека С, 100 км, трябва да изберем тази поне, която е 500 км. Да мога да се мотаме по 500 км, да видим как да сиеме в страни, да не отидем в ада. Това е момента ситуацията, че ада, който предстои, световния електронен концлагер, който ще бъде наложен с дигиталните валути в момента, за които много силно се говори, за които имам вътрешни тайни информации. На колегата, който тук снима, ще му ги кажа след малко, на ухо, защото те не се казват на всички. Ще бъде по-бавно наложен, отколкото ако Тръмп загуби. Както видяхте, Камала, която се кандидатира, тази готина пичка става за чукане още, може би била готина едно време. Тя е непрекъснато пияна, има умна, разбира се. С нейния вайс-президент вече разрешиха в Мизури, мисля, Мизури педофилията. Вече не е престъпление. Разбирате ли на къде отиваме? Тоест, в новият електронен концлагер, който ще бъде в целия свят, било то в Русия, в Америка или в цяла Европа, Китай е вече готов, ще имаме възможност поне да се наречем мъж и жена, ако Тръмп спечели, или поне ще забави процеса, за да мога да не се казвам Хикс, Y, Z или там 52 пола, ще имам възможност да вярвам в Бога и да го изповядвам, да казвам в името на Отца и Сина и Светия Дух и да нося кръст, защото иначе няма да може да направим това. Вие сте забравили, но преди Тръмп беше забранено да казваш Merry Christmas. Казваше Happy Holiday. Той го върна това. И ще имаме още малко време. Може да е 50 години, може да е 100 години, може да е 30 години. Сега докато такива датаци като мене могат да и живеят живота си до края в свобода. За вас по-младите ще е по-страшно, но ако се вслушвате в сърцата си, които говорят най-точно, и не слушате програмите, които ви вкарва матрицата още от раждането, от детската градина, от училището, то вие ще разбирате истина, защото истината е вътре в вас, в вашите сърца. И само след няколко секунди дори, когато видите нещо, сърцето ви подсказва красиво ли е, грозно ли е, добро ли е и зло ли е. Ако се поддадете на мисленето, програмката, която някой друг софтуера, че ви е вкарал като ученик някъде, бум, и вие не знаете, или детската градина, или някой друг приятел ви е вкарал, или като гледате това шоу, което аз правя, това не е шоу, ами импровизация, и мислите с този разум тук и пренебрегнете огъня, който живее в сърцето, защото душата живее в сърцето и тя създава такъв електромагнитен импулс, че ако имах тази сила, мога да я развия, мога да спри телефона да работи. И вие може да го направите това. Но първо трябва да изолирате всички вредни програми в главата си, да заредите сърдечната програма. Ако вие младежите разсъждавате със сърцето си, слушате се в неговите импулси, които са насочени към доброто, тъй като то ви е дадено още от раждането от Бога, към красотата, към справедливостта, то вие ще може да поемете войната от тук нататък срещу лъжата, срещу толерирането на злото, на грозното, и на извратеното и на болното. Така че сега и аз тук, като старчичка, отделям време, за да се отправя към така наречените тиктокъри. Аз не знам как да влеза в този профил на тикток, който имам, този младеж, който е за камерата, го е направил, което му благодаря. Имам и други два младежи, мисля са направили още, има и други. И ги раздухват тия работи, но той сега вика, дай да направим нещо на живо. Ще го развиваме. Има човек поне, който ще вземе от моите стотици интервюта и участия да изреже разни интересни неща, които сърцето ми е подсказало, карало ги в главата ми, за да ги качам.
Защото моята сила реално е естествеността. Ако трябва да се бъда изкуствен и да се подготвям за нещо, няма да стане. Така се е случил моят живот по Божията воля, че цял живот съм следвал сърцето си и всичко, което съм правил само с ентусиазъм и любов. И първо съм се хвърлял, после съм мислил. Да ви кажа честно, това носи травми. Аз си е много травми. Изпочупил съм се, бил съм се много пъти, боевени, ядеш бой също, не само ти биеш. Падал съм, претренирал съм и така нататък. Всичко това. Сериозни удари съм имал, нали? Но ето, жив съм, здрав съм. Оцелял съм. Това е опита. Не карам никой от вас да прави опити много, защото опитът е опасен, но не може да бъдете и без опит. Зад компютъра само. Без да се хвърлите в живота, без да рискувате и без да последвате сърцето си. Така че, ако видите хубава жена, скочете сред нея и я последвайте. Опитайте да бъдете с нея. Въпроси, ето тук ми каза въпрос. Дайте да ви отговоря един въпрос, защото аз мога говоря до Сабаля. Пак, може би трябва да направим някакво предаване за въпроса. Нищо, дай, какъв е въпрос? Каза един въпрос да им отговорим. И те минават непрекъснато. Добре. Аз понеже тръгнах към края. И края и беше такъв. Към всички случайно гледащи, нарочно гледащи и така нататък. Края ми беше такъв: следвайте сърцето си, защото в сърцето живее душата ви. Душата ви е била при Бога още преди да слезе в телата, които се намирате, и сърцето знае всичко. Следвайте импулса, казах ви, ако харесате някоя мацка, пробвайте, обичайте, гонете я и да ви откаже голяма работа. Има глупаци, примерно, които се ядосват, че някой гадже им отказал. Голяма работа, като ви отказал, радвайте се, дай, че ви отказва, защото тя е достойна, държи се на положение. Опитайте да бъдете към нея по-галантен, да изглеждате по-добре, да бъдете по-красив, по-умен, по-силен, по-забавен, за да ви обърне желаното от вас внимание. Ако много искате обаче нещо друго материално, не се губете времето с него, защото някой го произвежда за 1 стотинка и ви го продава за 100. Така че такива желания, такива мечти ги избягайте. Имате желания само с живия живот, защото живия живот все още за сега е създаден от Бога. Но много скоро ще започват да създават изглеждащи живи биороботи с новите нанотехнологии и така наречения изкуствен интелект, зад който, разбира се, ще се крият определени хора, които ще движат мишката или крузора на компютъра и ще се оправдават с това, че изкуствен интелект каза на майка си и така нататък. Това е. Искаш да им кажем някакъв въпрос, да говорим някакъв важен, или аз мисля, че това е едно добър анонс. И тук, докато моя приятел е наблизо и се срещаме за следващите 1-2 седмици, мога да направим още интересни включвания, ако се кефите. Да ви кажа и да не се кефите, пак ще ви говоря. Чао!